За 25-ти път българските военноморски сили са домакин на многонационалното учение БРИС. Учение, което в четвъртвековната си история успя да се утвърди като авторитетен форум за изява, демонстрация на способности и взаимодействие между българските военни моряци и колегите им от държавите членки на Алианса и стратегическите партньори. Военноморското учение БРИС е едно широко спектърно учение, което, както винаги, се стреми да обхване максимален брой участници. Тази година в учението участват представители на 14 държави. Имаме 30 кораба и катера, 8 вертолета, 3 самолета. В 2065 военнослужащи от България, Албания, Белгия, Великобритания, Грузия, Гърция, Испания, Италия, Латвия, Полша, Румъния, Съединени американски щати, Турция, Украина. От втората постоянна военноморска група и втората постоянна противоминна група на НАТО се обединяват около общата цел на учението – усъвършенстване на способностите, подобряване на взаимодействието при предотвратяване на морска криза и гарантиране на спокойствието в региона. Нашата основна задача е да осигурим свобода на действието в международни води, както и в Черноморието, да подсилим защитата на Черноморския регион, да задълбочим сътрудничеството между всички страни участници в това учение. Друга важна задача е да подобрим сътрудничеството с нашите стратегически партньори в Черно море. Това са Украина и Грузия. За мен е удоволствие, че нашата група има възможност да участва в това много добре подготвено учение. Това ще позволи да подобрим подготовката на нашата група кораби и взаимоотношенията с всички наши партньори. Втората постоянна противоминна група е една от четирите постоянни групи на НАТО, чиято цел е да осигури свобода на придвижване в морските райони и да позволи провеждането на такива учения като БРИС. Нашата основна цел е морето да бъде изчистено от мини, да гарантираме свободното плаване в тези територии. Разбира се, нашите задачи включват осигуряването на висока морска сигурност и дейности, свързани с регулациите по морското плаване. Това са много важни задачи, за да могат всички партньори от НАТО да се чувстват спокойни, да се предотвратяват конфликти, да се осигури мир там, където е необходимо. Мащабът на учение като БРИС предполага месеци усилена подготовка и планиране. Неговото начало не започва, когато корабите навлязат в морето. Основите се изливат още на брега. Планирането на учението БРИС 21 спокойно мога да кажа, че започна още веднага с завършването на крайната фаза на учението БРИС 20. И това е нормално. Октомври месец започнахме подготовката на първата конференция, организираща спецификацията на учението, която бе приета декември месец и разпратени документите към нашите партньори и съюзници от НАТО. Характерно за това учение, че всички планиращи конференции в обстановката на COVID-19 бяха в виртуална среда. Тъй като това го организирахме за втори път, мога да кажа, че планиращите конференции преминаха в чутително добра техническа и организационна обстановка. Да, едно учение започва първо в умовете на хората, които го планират и които го замислят. То започва на брега и преди да излязат корабите на море и да се види показната част на учението, има един дълъг, почти едногодишен процес, в който се уточняват хиляди параметри и условия за учението, в който се осъществява взаимодействие с всичките партньори и участници. Ако целият процес по организиране на учението и взаимодействието с другите сили е отговорност на командването на военноморските сили, то тежестта на неговото провеждане пада върху флотилия бойни спомагателни кораби на военноморските сили. Тук в момента виждате работа на бреговия щаб, който подпомага с информация щаба на флотилията. Корабите от флотилията са гръбнака на българското военно участие в това учение. Щаба за ръководство на учението е този орган, който първо
води до развитието на сценария, така че сериалите на море да са обвързани с развитието на сценария на учението. В същото време задачата на ЕКСКОН е да реагира при необходимост от промяна на дадени сериали, дали поради влошаване на хидрометеорологичното условие, дали поради излизане от строя на някои от корабите. Нашата е и ролята за контрола върху работата на щаба на оперативното съединение, така че всички задачи, които са спуснати, да сме сигурни, че са достигнали до командването на съединението, че нормално са разбрани и се изпълняват в идеята, която ние сме заложили в съответните разпореждания. Стремежа по време на това учение е да се натренират първо щаба на военноморските сили за планиране и провеждане на операция по морска сигурност. Второ, щабът на флотилия бойни и спомагателни кораби да отработи съответно процеса на тактическо ниво и в фазата на море да се отработят всички тактики, техники и процедури в коалиционен формат. Отговорната задача по командването и управлението на корабното съединение по време на учението БРИС 2021 е поверено на фрегатата Горди, която за първи път участва като флагман в тренировка от подобен мащаб. От Горди се извършва и командването на една от тактическите групи кораби, сформирани за целите на учението. Нормално е да бъде, нали, напрегнато, защото един вид това учение БРИС 2021 е епогея на ученията за всяка една календарна година. Има много кораби, много задачи и е нормално да бъде с по-напрегната ситуацията. Аз мисля, че екипажа ще се справи и се е справил до сега. Нямам никакви притеснения. Задачите, пред които е изправен екипажът на Горди, са отговорни и решаващи за успешното провеждане на целия ход на учението. От представянето зависи авторитетът не само на флагманския кораб, но и на цялата корабна група. Именно Горди е в основата на едни от най-важните елементи, отработвани по време на БРИС 21. От кораба се осигурява противовъздушната и противоподводната отбрана на групата. Те включват и стрелба с преносим зенитно-ракетен комплекс по въздушна цел. Рисковете и заплахите за сигурността на всяка държава по света неминуемо се отличават със своята динамика през последните години. Морската ни външна за Европейския съюз и НАТО граница не прави изключение. Затова военният ни флот е безкомпромисен към нарушителите. Взаимодействието с гранична полиция е постоянно. Правилото е в сила и когато има сигнал за похитен търговски кораб. Български териториални води плавателният съд е нападнат от маскирани и въоръжени лица. Корабът рязко сменя курса, а връзката с екипажа е изгубена. Провеждането на бординг операции изглежда е единственият шанс за излизане от ситуацията. И тъй като в териториалните води на България приоритет имат силите на МВР, граничните полицаи предприемат действия, като искат помощ
от легендарния морски специален разузнавателен отряд, известен повече като Тихина. Горец! Давай! Участието на морските тюлени гарантира успешния завършек на акцията. Включването на подводница от състава на турските военноморски сили в учението БРИС дава възможност на участниците да разгърнат потенциала си и да усъвършенстват способностите при локализирането и унищожаването на подводната цел. Една от най-трудоемките морски задачи, особено във водите на Черно море, известно с хидроложките си особености. Работата е осветяване, така се каже, на подводната обстановка чрез системи за хидроакустика, така наречени сонари, за откриване, водене и класифициране на подводни контакти. Не е нещо непознато за мен или за екипажа, но винаги има нещо ново, което може да се научи. Винаги има какво да се надгражда. Атаката на подводница с противоподводни бомби е един от епизодите, който военните моряци имаха възможност да отработят по време на тазгодишното издание на тренировката. В съответствие с изискването за повишаване на способностите за работа в плитководни участъци, в учението БРИС се включва и отскоро сформираната във военноморските сили специална група. Съоръжени с автономни подводни апарати Ремус 100, известни като подводни дронове, групата безпрепятствено извършва задачи в райони, в които надводните и противоминните кораби са ограничени в своето придвижване, а бреговите сили нямат достъп. И тази година, за да обмени ценен опит с българските си колеги за работа с новата техника, специално за учението пристигна група от военноморските сили на Кралство Белгия. So we use the Remus 100 Legacy. Ремус 100 се използва за операции в плитки води с работна дълбочина между 3 и 100 метра за откриване на най-различни обекти. Например, днес обследвахме район с площ почти 1 квадратен километър. Това са все места, където нито лодки, нито кораби могат да навлязат. Това е автономен апарат, така че първо му задаваме мисията, спускаме го на вода и след като се завърне, сваляме и анализираме получената информация. Морето е вторият дом за военните моряци. Грижата за него, опазването на чистотата му е не просто дълг, а въпрос на чест. Затова към предвещаващия екологична катастрофа нефтен разлив се гледа с нужната доза сериозност. Бързите отработени действия и координацията с дружество поддържане чистотата на морските води дават желания резултат. Нефтеното петно обработено, природата спасена. Характерно за учението БРИС е, че в допълнение към военните задачи повече от 2 десетилетия неизменно то е съпровождано и от друг съществен елемент. Координацията и взаимодействието с държавни и неправителствени организации. Сътрудничество от изключителна важност, що се отнася до овладяването на кризисни ситуации от различно естество. Сътрудничество,
което допринася за по-ефективното приложение на третата мисия на българската армия. Принос към националната сигурност в мирно време в помощ на населението. Точно такъв момент е овладяването на пожар на борда на кораб. С общи усилия огънят е потушен, а бедстващите на борда моряци спасени. Време е в учението да се включи и голямата ни авиация от военновъздушните сили. От авиобаза Безмер към корабите се насочва штурмови изтребител Су-25, който в епизода отразяване на атака на въздушен противник е в ролята на вражески елемент. На около 3 км е твоята цел. Към центъра, север-северозапад, 3 км разрахните е 20. Алик, ще се проведе в район Еко. Ляво на борт. Слушам ляво на борт. Слушам ляво на борт. Черно море в последните години се превърна в един наистина невралгичен район. За съжаление, ситуацията не е толкова спокойна, както бяхме свикнали да я виждаме преди години. Така че учението БРИС, както и останалите учения, които се провеждат в акваторията на Черно море, са един от начините Североатлантическия съюз да покаже своята солидарност, своята съпричастност към това, което ВМС на България правят в интерес на сигурността на нашата родина, а също така и в интерес на сигурността на всички страни от НАТО, специално в Черно море. Прехвърлянето на товар от един кораб на друг в открити води е задача, която по време на бриза обедини усилията на военните моряци от българската фрегата Горди и патрулния Трент от състава на военноморските сили на Кралство Великобритания. Прецизност, сръчност и перфектна координация при маневрирането на корабите са само част от уменията, необходими за успеха на мисията. Траверзният метод за прехвърляне на товари е добре познат. Техниката се използва повече от век от морските вълци. Вече от една година имам възможността да служа на фрегата Горди, като фактен офицер по управление на кораб. За мен текущото учение дава възможност да покажа уменията си за маневриране в сложни строеве, като освен нормалните вахти, които водим навигационните офицери на корабите втори ранг, аз имам задължението да управлявам кораба по време на сложни маневри, като прехвърляне на товари по вертикален и хоризонтален способ и буксировка. Заслужено успешното изпълнение на задачата завършва с музикален поздрав. Учението е много напрегнато и динамично, но за нас е удоволствие да докажем нашите възможности. Учебно е изстрелена ракета по целия път. 12. Безопасен борд, десен борд. Я вляю 30.
след. Имам 25. Учението БРИС се стреми към усъвършенстване подготовката на личния състав от военноморските сили. От курсанта, сержанта, офицера, тъчат до висшия ръководен състав, отделните елементи са подготвени така, че по време на изпълнението им всеки да има поле за изява, да демонстрира способностите си, но и да научи нещо ново и полезно. Моето 5-годишно обучение във военноморското училище приключи, завърших успешно. Точно на този кораб избрах да бъда миналата година и това нещо го знаех със сигурност. И ето, че сега съм тук на стаж на обучение БРИС, 4-дневно плаване. И съм доста доволен от това плаване, като колегите от електромеханична секция, офицери и старшини дават всичко най-добро от техния опит и ми помагат да се сформирам в тяхната структура. Това ми е втори БРИС в рамките на 5 години. На този кораб плавам за първи път и мога да смело да кажа, че това ми е най-доброто плаване, най-добрия стаж до сега. Помага ми да развия от основата до където границите позволяват. Традиционно, по време на различните издания на учението БРИС, се извършва сертификация на отделни кораби, съгласно изискванията на НАТО Маревал. Тази година обаче бе сертифицирано командване на тактическа група патрулни кораби. Всички елементи от учението бяха добра предпоставка да демонстрираме нашия професионализъм. Интензитета за нас и за мен и за моя щаб беше малко по-висок, защото по време на тези сериали преминахме последният етап от оценяването на тактическа група патрулни кораби съгласно стандартите на НАТО. Не, че това е нещо, което не сме правили досега. Досега винаги български офицери са командвали както оперативното съединение, така и някои от корабните групи. Но тази година за пръв път формализираме този процес, изследвайки процедурите за оценка на оперативната съвместимост и за оценка на готовността за използване на силите в НАТО. Ние ще оценим подготовката на командването на 4-ти дивизион патрулни кораби да провежда една операция да ръководи силите на море и да сме убедени, че те могат да се справят в една такава ситуация. Като част от въоръжените сили на България, военноморските сили денонощно изпълняват основни задачи по гарантиране суверенитета на родината. Сигурността в Черно море, което е граница не само на България, но и на Европейския съюз и на НАТО, до голяма степен се определя от действията на българската армия. Затова и бойната ни марина непрекъснато провежда учения, операции по контрол на корабоплаването, наблюдение, за да се гарантира безопасността на границата, суверенитета на страната. Всъщност това е едно много успешно и добро учение, не само защото участва толкова много кораби, но защото вътре са включени и двете постоянни военноморски групи на НАТО. Едната е на патрулните кораби, другата е противомината. Това са страхотни професионалисти, с които е чест и удоволствие да работим. Едно от нещата, което постигаме, провеждайки учението БРИС, това е, освен да се интегрираме, освен да работим в коалиционна среда, то е да се включим и в идеите, в това какво представлява НАТО. То е да гарантира свободата на корабоплаване,
за нас в случая в Черно море. То е да гарантира свободното преминаване на стоки, хора, услуги. И това естествено допринася за глобалната сигурност. И ние сме част от тази глобална игра, като съюзници, като пълноправни членове на НАТО. Ние не сме сами в тази задача. Помагат ни нашите съюзници от НАТО, нашите партньори, а и всички наши приятели, които се включват в това учение, тъй като това е задача, която е важна, тя е изключително отговорна и аз мога да кажа, че военноморските сили наистина се справят успешно с нея. А животът продължава да тече и след края на учението БРИС 2021. Възможно е вихърът на всекидневието да прекрои плановете ни, да начертае нови, да ни даде възможности, да ни сблъска с предизвикателства, но неосъзнато ще продължим да водим живота си такъв, какъвто е. Мирен, без сътресения и катаклизми от военен характер. А когато става въпрос за сигурността ни на море, учения като БРИС дават стабилна вяра в отличната подготовка на военните ни моряци. Защото вече 25 години с провеждането на учението, българския военен флот и партньорите ни доказват, че могат. Надграждат способности, опит, създават приятелства. Приятелства – гарант за нашата сигурност.